Как да добавите специфичен токен в MetaMask? Когато сте вътре, щръкнете върху иконата с плюс отдясно. Ще се появи нова страница с лента за търсене. Това е мястото, където въвеждате вашия жетон за монета. Но преди да въведете вашата токен coin, трябва да изберете мрежата. След като направите всичко, щръкнете импортиране и след няколко секунди то ще бъде добавено. Сега ще ви покажа как да добавите средства във вашия токен или coin. Когато токенът се появи, щракват върху него, ще се отвори страница, после натискате получаване. Ще се появи прозорец с адреса за получаване на вашия токен. Копирате го и отивате на платформата за обмен, която използвате. В това видео ще използвам Binance. След като отворите Binance, намирате бутона Добави средства, щракват върху него и избирате първата опция, която за мен е Купи с BGN, тъй като това е моята валута. Ще се отвори нова страница с опции Купи-продай. Избирате да купите. В този случай купуваме USDC. Въведете сумата, изберете метод на плащане и натиснете преглед на поръчката и потвърдете. Най-вероятно ще бъдете пренасочени към вашата банка за потвърждение и след като проверите всичко, ще получите сумата си за секунди. Когато сте готови, можете да натиснете Изпрати и да изберете On-Chain тегляне. Тази опция е за тегляне на вашите криптотокени към други борсови портфейли. След като кликнете, трябва да поставите адреса, който копирахте по-рано от MetaMask в адресната лента най-отгоре. След като го поставите, трябва да изберете вашата мрежа, която за мен е Polygon. След това въведете сумата и натиснете тегляне. На следващата страница ще видите потвърждение, където трябва да натиснете Потвърди. След всичко това можете да проверите активите си, ако натиснете Преглед на историята. Добре, сега отидете в MetaMask. Обикновено отнема секунди, но понякога може да отнеме до 5 минути. Кликнете върху вашата монета или токен, а на следващата страница изберете размяна Swap. Ще бъдете автоматично пренасочени към друга страница, където на втория ред ще изберете желания от вас токен. В този случай това ще бъде Polygon. Кликнете върху бутона Размяна Swap в долната част на страницата. След това ще са необходими 3 до 4 секунди, за да изпратите транзакцията си и още 3 или 4 секунди, за да бъде потвърдена. И успешно ще сте разменили вашите USDC за желания от вас токен. Добре, след като приключихме с това, нека продължим към WaveSwaps. Използвайте браузъра на MetaMask и въведете waveswaps.com или в зависимост от това къде гледате това видео, кликнете върху линка, който се показва в видеото, или още по-добре, проверете в секцията с коментари за моя реферален линк, който да копирате и поставите в предпочитаната секция. Това много ще ми помогне. Добре, нека продължим. Когато влезете, винаги ще виждате и ще забележите, че се свързвате с напълно децентрализирано приложение. Прочетете го и ако решите да продължите, кликнете върху Съгласен съм. Превъртете надолу до мястото, където пише Свържи се и се присъедини към Revamp. Кликнете върху него, след това изберете MetaMask и успешно ще свържете своя MetaMask акаунт с WaveSwaps. След като сте свързали акаунта си, сега е моментът да копирате линка, предоставен в секцията с коментари. Ще го използвате два пъти. Превъртете надолу до мястото, където пише Добави реферал. Кликнете върху него, поставете адреса и натиснете Запази. В долната част на страницата ще се появи съобщение, че рефералът е активиран. След това кликнете върху Присъедини се към Waveline Revamp. Ще зареди вашите пол за секунда-две, а след това в зависимост от сумата, която сте депозирали по-рано, изберете пакет. Минималната сума е 100, но за целите на това видео ще депозирам 1000 пол. След това намерете адреса за реферал по желание и го поставете отново. След като изберете пакет и поставите рефералния адрес, можете да превъртите надолу и да кликнете върху бялото поле, с което се съгласявате с условията. Прочетете ги и когато сте готови, натиснете Купи пакет. Ще се появи заявка за транзакция в MetaMask. Кликнете върху Потвърди, след това ще бъде изпратено и транзакцията ще бъде потвърдена за секунда, като ще се появи линк към транзакцията. Запази го, ако искаш. От теб зависи. И с това успешно се присъединихте към WaveSwaps. Добре дошли и се надяваме да останете и да растете с нас.